Здравейте, аз съм Стоян Канебаков от MANA.BG и сега искам да ви покажа един много полезен инструмент за най-неприятната работа – шкуренето, и по-точно шкуренето на ъгли. Ето този ъгъл шлайфер с телескопична дръжка, ъгъл шкурец, или кой както му удобно да му казва, е много полезен и ще ви спести много главоболия. Какво представлява той? Има два донапрена, които са под ъгъл, на тях се залепва шкурка. Те са с много финно велкро, не е както стандартното велкро, доста по-финно е тяхното велкро. И имат прахоулавяне. Гъбата им може да се сменя. Ето от тук се маха. Виждате, отдолу е улеят. Прахоляка минава отвътре. Влиза от тук, излиза от тук, след това през дръжката минава, има два отвора, през вилката, идват в тръбата, която пък от своя страна се монтира на ето този телескопичен удължител. Може да се разтяга, ето така, вади се, има знак за ограничение стоп, къде да спрем да изваждаме. Показано е, че трябва да се спре тук. Аз лично ви съветвам надписа въобще да не се вижда и да не стигате до ограничението. Заштракате го, вижте с негова помощ, мога да достигна тук е 3 метра и 40 см. Ето го, монтира се на държача, залепва се гумената, донапренената част. Отделно се продават шкурки, които са перфорирани в средата, за да могат да се огънат. Ето така, регулирате желаната от вас височина и лесно достигате до ъглите. И най-хубавото нещо е, че можете да го свържете с маркуча на вашата прахосмукачка, ето тук, вътре. Това нещо ще ви помогне в пипкавото шкуране на ъглите и ще можете лесно и бързо да оформите много добре вашите ъгли. Ако искате да се справите бързо с вашите ъгли, поръчайте ъгловият шкурец още сега от MANA.BG.